Ето, тук, нали, аз малко адвокат на дявола, а вас къде ви намериха, нали? За вас се говори също, нали, че и вие сте пасвали, защото не се става случайно председател на БСП. За мен са се говорили много лъжи през годините, като част от цялата кампания, за да ме махнат от БСП. Причината за цялата тази кампания беше, че бях много против, и вие го знаете, за коалиция с ГЕРБ и ДПС. 2016 година започна този натиск, още от първия ми мандат като председател. И от Борисов, и вътре при мен от Георги Гергов, примерно, той публично го е заявял, и от Сергей Станишев от ПЕС, да направим голяма коалиция по подобие на германската. Тогава голяма. Бях много против, защото и до ден днешен съм убедена, че това е непочтено, безпринципно, неморално и е предателство към хората. И се видя, като я направи, какво стана. БСП приключи. Когато видяха, че не могат да ме съборят по тая линия, започна цялата тая гнусна кампания. Вероятно намеквате, че съм била някой член на СДС. Никой никога не видя и един лист доказателство за това нещо. Аз не съм била никога, разбира се. Никой никога не видя един свидетел да излезе да каже, бе, тя е била в СДС. Осъдих твърдящите, че съм била в СДС. Имам съдебно решение на трета инстанция, че никога не съм стъпвала там. Но въпреки това, петното е сложено. То, пак казвам, то беше част от цялостна кампания срещу мен. Да ме махнат, за да си приберат БСП.